Здравейте! До полунощ и в първите часове на 3 юли остава предупреждението за значителни валежи, грамотевични бури и градушки. Затова оранжев код е обявен в тези области от Западна и Северна България, а в районите с жълт код също има риск от валежи и градушки. Тази нощ валежната зона ще се премести на изток и утре оранжев код за интензивни дъждове, грамотевични бури и градушки важи в Северна, Централна и част от Южна България. Усилването на вятъра носи по-хладен въздух. В източните области също предстоят краткотрайни, но интензивни валежи с грамотевици. Там също има опасност от градушки. В сряда максималните температури ще са значително по-ниски от днес, между 23 и 28 градуса. В столицата около 23, а в Пловдив и Варна очакваме максимална около 27 градуса. Утре по нашето Черноморие също краткотрайни валежи с грамотевици, най-вече над южното крайбрежие. Там ще има и условия за градушки. Максималните температури между 26 и 28 градуса. На планините в сряда краткотрайни валежи и грамотевични бури. По-интензивни в Рило-Родопската област. Максималните температури утре в планините ще бъдат предимно между 13 и 19 градуса. В четвъртък слънчево време. По-значителна облачност се очертава над Южна и Източна България, а след обед над североизточните райони. Превалявания с грамотевици предстоят в западните Родопи, Рила и Пирин. А от четвъртък започва постепенно повишение на температурите. До края на тази и в началото на следващата седмица предимно слънчево време с максимални температури между 30 и 35 градуса. А сега останете с BTV.